И здравейте, дъкатели, и днес, както виждате, стигнахме Clash Royale за компютър. Да, но на друг клип превъртяхме туториалите, докато разбира се не се чувам. Да, и сега ще говоря сам. И сега ще поиграм малко за Crown Chest и да покажа моето тестите. Паднаме са принци, скелетната армия и тук теб пека ми са падна. Да, пак това случи. Мене уча лично не мъкеш. Бомба може да го уби. Сега ще го правим. Ете. На мини пека попресили отзад. Тряс. Това пъти ще ги разби. С един... Ето ще пуснем ето тук. Не, ще оставам ще пуснем. Бък идиот. Ние ще ги разбим, бе. Трябва, хайде ми беката. Един Fireball. Хайде. Един Fireball, това ще пуснем. За 100 демидж да му вземе. Не да му вземе. Да му вземе хил. Да му вземе. Бъркам двете поня. Знам, че са две различни неща. Но... То дека се играе софтуер. Отиваме ми тъскува. Не се бях началото. Да, и го убихме. Да. Мисля само да изиграя... Тебе не знам какво ще играя, докато ни... Това докато творим Crown Chest. Няма да ги отварям, защото ще спазим демовете. Няма да вижте колко дема имам. Ето, това вече второ ниво. Сега пускаме и този ръца тук. Айде, тенкс. И тук. Бомбара, там е сега ни стрели ще пуснем. Среди това. Ще няма пускаме ще един Fireball. Не, няма да пускаме нищо. Чакайте. Така. Пускаме скелети там. Пак ще му вземат колата. Ето гледайте сам. Направо ги садираме тук. Ето, нямаш нужда да пускам нищо друго. Толкова са лесни тук. За минута и половина ги бия. Защото съм много развълнуван, че най-накрая си имам на Clash Royale. Защото бях качил такъв клип много отдавна на Clash Royale. Пъти беше там от таблета и не съм качал още, защото ми бъгна мобизене, сега не мога да снимам от таблета. Да, но според мен така е по-яко. Да почна с вас тук. Няма се нещо, моите видеоклипове да са интересни. Няма смисъл да го правя сега. Аз съм стратег, бе. Мога да играта сега. Бум. Каметей. Камената. Сега камената скелече са заредили. Ако там вие гледате да е Clash, с това аз само таблета имам същия дек и го ползвам. Много яко. Само нямам да локи и не мога да си го изпълня цели. Съдране. Турция сега е там да поеме. О, Golden Chest. Само още на колонка да вземем. И ще приключваме това видео. Окей.
Мисля да направя поредица на Clash Royale. Ако са ви интересни, разбира се, видеята. Ей, че не ми дойде на време. Единицата ето къде ще пуснем. Колко дема нека да няма. Хайде са, давай принц. Да, ще го пуснем сега, тук е малко да поби. Ако имате някакви забележки по моя дек, ми пишете в коментарите, за да го променим. Но на мен там, ако не ме харесва промените, няма да го сменяме. Сега имам тук и да спра мускетара. Трас. И ето ти втората козета. Ще го троня много и тежко. Още ли път? Добре, хайде. Не мога да разбера защо някои карти продължават напред, пък някои заобикалят по пътниката. За да не беше ги арестуват. Сега чакаме да заредят картите. Да. Хайде бе, една мини пекът, който ще сложим. Ще да ги дим на макс. Да, ето. Сега ще отворим клан човека да видим какво ще ни се падне оттам. Да видим дали ще е нещо полезно. Тей. Сега. 140 голд, много хубаво. Вече има добре. С големя ги ползвам. Аз ще си ги апдейтна сега. И мускетара ще ги бъдат. Окей. Колко има за апдейтване. Да. Мисля до тук, за това видео, ако ви харесва да правя второ ниво. Супер! Да, казвам, мисля, ако ви харесва да правя нагоре, виждане и до скоро!